Добро вечер, това са късните новини по света и у нас. 34-годишен скиор е изчезнал в Рила, докато с група приятели карали ски в района на Картала над Благоевград. Мъжът е от София. Движил се е последен, карал е по пистите, но и извън тях, пренебрегвайки предупрежденията за висока лавинна опасност. Когато всички от групата се събрали на началната станция на лифта, го чакали известно време и след като не се появил, подали сигнал до планинските спасители. Вече повече от 4 часа няма и следа от младия мъж. Търсят го 10 спасители. Доброволци от Благоевград също се включват в издирването. В планината продължава да вали сняг, а опасността от лавини е изключително висока. И към шпионската афера от последните няколко дни. Повече от 12 часа заседава Софийският военен съд по исканията на прокуратурата за постоянен арест на задържаните за шпионаж в полза на Москва. По разпореждане на съда, журналисти не бяха допускани в съдебната палата и цял ден събират информация от влизащите и излизащите прокурори и адвокати. Заседанията продължават и в този момент. От обвинението твърдят, че са събрани достатъчно доказателства срещу така наречения резидент Иван Илиев, който е бивш шеф във военното разузнаване, неговият бивш колега и настоящ шеф на секретното деловодство в парламента Любомир Медаров, заместник шефът на дирекцията за бюджета и разходите на армията в Министерството на отбраната, полковник Петър Петров и двама действащи служители на военното разузнаване. До момента съдът прие да остави в ареста полковник Петров. При обиски в кабинета и дома му са намерени документи с поверителен гриф на НАТО, твърдят наши източници. Петров е награждаван от министъра на отбраната. Той е на този пост от пролетта на 2017 година. Адвокатът му коментира, че решението на съда не е обосновано и ще го обжалва. Основният проблем по това дело е, че прокуратурата така и не сочи кои са тези сведения, които специално нашия подзащитен, а и другите, са събирали с цел да предоставят на друга държава. И оттам да се прави изводи дали тази информация съставлява държавна тайна по смисъла на закона за квалифицираната информация. Какви документи с гриф, поверителен гриф на НАТО са намерени в неговия дом? Не мога да ви кажа това нещо. В неговия дом ли са намерени документи с гриф на НАТО? Не коментираме по делото. По делото ни коментари. Това е една конспиративна група, които са обучени, бивши разузнавачи, настоящи разузнавачи, те са обучени да се укриват. Един от тях, знаете, избяга. Съдебният състав се съобрази с доводите на прокуратурата, прие, че е на лице обосновано предположение и опасност да се укрие и наложи най-тежката мярка за държане под стража. Истински екшен по улицата на Казанлък тази сутрин. Другиран шофьор вдигна на крак полицията след рисково скоростно каране по улиците на града. След дълго преследване и стрелба, полицаите все пак успяват да го спрат. След задържането му обаче униформени служители не успяват да овладеят нервите си и започват да бият арестувания, показва видеоклип заснет от случайен свидетел. Задържаният шофьор, освен че е другиран, се оказва и без книжка. Той е 25-годишен, криминално проявен и осъждан. Предупреждаваме, че ще видите кадри, в които има сцени на насилие. Ето и как са се развили събитията. Малко след 8 часа тази сутрин на един от централните булеварди в Казанлък полицейски патрул се опитва да спре за проверка лек автомобил. Шофьорът обаче не се подчинява и натиска гъста. След рисково каране по централните улици излиза извън града и се включва в насрещното движение на околовръстния път. На няколко пъти се разминава на косъм с други автомобили. Кара и срещу полицейските коли, които се опитват да го спрат. Служителите на реда стрелят във въздуха, а после и в гумите на колата. Последствие отново излиза в града и след преследване от около 10 км е спрян вътре в града. Като по време на това преследване многократно се опитва да изблъска колегите от движението си. След като спират автомобила, водача с излъзват автомобил трябва да бяга пеша. Преследване от служителите на полицията и в рамките на около 200 метра от място, където изоставя автомобила, е задържан.
При направеният му наркотест се оказало, че 25-годишният мъж е шофирал след употреба на марихуана и амфетамин. Той е криминално проявен, осъждан, лежал е в затвора. Оказва се, че това не е първото му провинение на пътя. Лицето никога не е имало свидетелство за правоуправление. В същото време и в други предходни случаи е управлявало моторно превозно средство. Има издадени административни актове по случая и наказателни постановления. Така че се касае за лице, което е с висока степен на обществена опасност. След ареста обаче върху него е упражнено полицейско насилие. Видеоклип показва как, докато двама служители на реда водят арестувания с белезници, пътен полицай се затичва към него и го удря в гръб. Вижда се, че се включват и другите. Един го удря, друг го рита. От полицията определиха действията на колегите си като неприемливи. С заповед на областна дирекция на вътрешните работи Стара Загора е образувано дисциплинарно производство и също за тежко нарушение на служебната дисциплина и също, докато трябва това, ще бъдат отстранени от длъжност. От прокуратурата отказаха да коментират случая с неправомерните действия на полицаите. Срещу шофьора-нарушител е образувано бързо производство за хулиганство. Заплашват го до 5 години затвор. Жители на Казанлък протестираха пред сградата на полицията в града в подкрепа на двамата полицаи от местното районно управление. След като стана ясно, че срещу тях е образувано дисциплинарно производство, съгражданите им се организираха в социалните мрежи и настояха униформените да не бъдат наказвани. Гражданите изразиха готовност да протестират, докато полицаите не бъдат върнати на работа. По време на протеста арестуваният по-рано 25-годишен мъж беше отведен към следствения арест в Стара Загора. Болниците в София са пред колапс. Ако натискът към тях не отслабне до дни, приемът на пациенти ще стане невъзможен. Това каза директорът на столичната здравна инспекция в предаването Деня започва с Георги Любенов. Заразените с COVID-19 в София са най-много. Виждате, от началото на седмицата новите случаи са над 6000. 90% от болничните легла в столицата са заети. Лекари разказват, че са на предела на силите си. Дори и да бъдат разкрити нови легла, няма да има кой да ги обслужва, обясни доктор Данчо Пенчев. Тази сграда в Александровска болница е отделена само за COVID пациенти. 3 от 5 етажа са пълни, разказва доктор Димитров, който работи в едно от COVID отделенията от началото на годината. В момента сме пълни и сме на ръба. Само в реанимация има малко свободни места. Леглата в София са запълнени до 90% и, както казах, продължава да се запълват. Леглата за COVID пациенти в неосложнено състояние в София са около 4000, а местата за нуждаещите се от интензивна грижа са 344. Ако тенденцията на хоспитализации в София се запази, то до няколко дни лечебната мрежа ще бъде в колапс. Ще свършат не леглата, възможностите на лечебните заведения да обслужват пациенти, защото персонала е константна величина. Ние сме, мисля, 8 човека в нашето отделение, в другите отделения са по-малко хора. Много от колегите вече пределни усилия полагат, за да могат да стоят и да обслужват болните. В спешното отделение на Александровска има буферна зона, в която пациентите, нуждаещи се от болнично лечение, могат да останат, докато се освободи място. Надеждите са, че затягането на мерките от утре ще ограничи натискът върху здравната система. Ние не можем да гарантираме, че в рамките на тези 10 дни ние ще кажем да, спряхме разпространението. Нашата надежда основно е това да запазим поне нивото, което имаме в момента, а да му позволим да върви нагоре. По план в Александровска болница през следващата седмица и другите 2 етажа на тази сграда трябва да са в готовност да приемат COVID пациенти. Броени часове остават до началото на третото национално затваряне у нас. По-строгите мерки влизат в сила от полунощ и ще важат до края на месеца. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, извънкласните занимания, посещенията в детските градини, ясли и занимални. Обучението във висшите училища, езиковите и образователните центрове също ще е само онлайн. Затварят се всички заведения за хранене и развлечение, а в хотелите изхранването на гостите ще става по стаите. Спират работа големите търговски обекти за нехранителни стоки, като за някои услуги се прави изключение. Спират се посещенията в игрални зали и казина. Затварят фитнеси, групови занимания и басейни. Спортните събития ще се провеждат без публика.
До 31 март затварят кина, музеи, галерии, концерти. Забраняват се конгреси, конкурси, изложения. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. Остри реакции след решението на турския президент Реджеп Ердоган да оттегли страната от Истанбулската конвенция. Първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел предупреди Анкара, че този ход изпраща опасно послание в цял свят. Световно известната турска писателка Елиф Шафак публикува емоционално видео, в което изказа съпричастността си към жертвите на домашно насилие в страната. Хиляди жени излязоха на протест под наслов «Искаме да останем живи». Хиляди жени, но сякаш една. В един глас, един и същи призив. Искам да остана жива. В ранните часове на събота в турския държавен вестник беше публикувано решението страната да се оттегли от Истанбулската конвенция, целящо да сложи край на домашното насилие. Мотиви не бяха посочени, а реакциите не закъсняха. Конвенцията беше механизъм да се сложи край на смъртта при съмнителни обстоятелства, да се даде поне малко сигурност на жените. Трябва да бъдем единни в този момент, защото насилието не познава пол, сексуална ориентация, религия или произход. През изминалите 10 години консервативните среди в Турция се бореха тя, подобно на Полша, да се оттегли от споразумението. Аргументът – то подкопава семейните структури. Според социалната министърка, турската съдебна система и закони имат достатъчно механизми, с които да гарантират правата на своите граждани. Съединените щати, Франция и Германия осъдиха оттеглянето. Върховният представител по външната политика и сигурността на Европейския съюз Жозеп Борел призова Турция да преосмисли решението си. По думите му, сега е време за единни действия в борбата срещу насилието над жени. Анкара изпраща опасно послание към целия свят. Остри критики към властта в Турция отправи и турската писателка Елиф Шафак, яростен противник на Реджеп Ердоган и борец за правата на жените. Изключително гневна и омразена съм от решението на турските власти официално да се оттеглят от Истанбулската конвенция. Това е страна, в която всеки ден три жени биват убити от своите партньори. Домашното насилие е сред най-дълбоките рани и най-тежките кризи в Турция. Засрамете се! Как смеете да отхвърляте нещо, което е в защита на жените? По данни на неправителствени организации, броят на убийствата на жени в Турция се утроил през изминалите 10 години. 38% са малтретирани от партньора си. От началото на годината в страната при съмнителни обстоятелства са загинали 78 жени. Къщата на младо семейство в Австралия буквално отплува на сватбения им ден, отнесен от внезапните наводнения вследствие на пороните дъждове в щата Нов Южен Уелс. Шокирани съседи са заснели как домът нает специално за венчавката се носи в продължение на километър по предостата река Манинг. За щастие сградата била празна, предупреждение за евакуация е издадено за хиляди хора в редица предградия на Сидни. Градът преживява най-тежките наводнения от десетилетия. В щата Нов Южен Уелс са създадени 7 временни убежища. Властите са получили 7000 сигнала за помощ. Училищата в засегнатите райони няма да отворят в понеделник. Много от жителите са призовани да работят от къщи. Очаква се водата да се оттегли не по-рано от четвъртък. На континентално равнище Европа може да постигне колективен имунитет срещу COVID-19. На 14 юли заяви еврокомисарят Тиери Бретон, който подчерта очакваното увеличение на доставките на ваксини. По думите му, между март и юни ще бъдат доставени между 300 и 350 милиона дози. Около 6500 души се включиха днес в неразрешен заради пандемията карнавал в центъра на Марсилия. Полицията осъди проявата като безотговорна и при вечер разпръсна участниците. Те бяха предимно млади хора, дегизирани празнично, но без санитарни маски. За разлика от Ница на Лазурния бряг, Марсилия не е засегната от новите ограничения, влезли в сила в събота за 4 седмици в 16 департамента. В града обаче продължава да са в сила обичайните правила срещу разпространението на коронавируса. Те ограничават масовите събирания на хора и налагат носенето на предпазни маски. Така се разделяме. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!